Здравейте на всички, аз съм Рангел Тодоров и това е влог в Борисовата градина. С мен са брат ми Иван и приятелят ми Васил, по-скоро Васко. Така, този влог е да ви покажа нас тримата, какви приятели сме. По-скоро той не ми е приятел, а какви приятели сме с Васил. Той ми е един от най-добрите приятели. Защото запознахме се, когато бяхме тук в Борисовата градина и играхме на футбол и нямаме с кого да играем. И той дойде и попита, може да играем ли? Ние му дадохме. Ние му дадохме и после станахме много добри приятели, защото имаме много общо. Така. Ето това е Борисовата градина, ние в момента сме на игрището. Ето тук сме сложили нашите колела. Ето, ние имаме заключалка. Ето е заключалката. Така, обаче по-скоро не питайте откъде е заключалката, защото тя е от Германия. И не знам от кой магазин е купена, защото аз никога не съм ходила в Германия. Баща ми е купил там. Ето е Борисовата градина, това е игрището. Там е площадката, където има катерушка, една голяма люлка. Ето е катерушката, има една голяма люлка зад нея. Има и различни, тук има различни неща, там има кола, мотор и там има още една площадка с люлки. В момента не мога да я покажа, защото тя е далеч и има мрежи тук. Аз ще ида да я покажа. Така. Васко, дадеш ми искам да кажа нещо. Ето Борисовата, както моя приятел я показа, там има втора синя зона, където са за по-малките деца да играят. Да, има и уреди. Има и уреди. Ето тук има уреди за тренировка. Там има и още една площадка с уреди. Ето ги уредите. Сега ви покажа и площадката, и другата площадка с уреди. Ето е и нея. Така, нека се върнем при брат ми и приятеля ми, Васил. Така. И има и още от Борисовата, тя е още натам, има още. И просто може да идем и там, ако искате. Хора, искате ли да отидем по-нагоре в Борисовата? Ето там. Добре, хайде. Искаш ли да отидем в мои заведение? Не. Така ще спра клипа на пауза, докато стигнем. Не. Така, ето е по-хубаво тази площадка. Обаче аз малко не я виждам хубаво, защото в момента е слънце и е почти обяд. Ето голямата люлка там. И ние се запутваме ето на там. А пък и онази сграда, голямата сграда, която е пред нас, ето сега ще ви зумна да я видите. Онова е младежки дом, където може да ходите за уроци по музика, по плуване, не по футбол може би, не знам. Така. Така, брат ми иска да направим нещо. Добре. Добре, спре, ходиш така. Аз малко ще ви го спра клипа на пауза и ще се включи. Така, ето ни нас горе. Тук има заградена зона. Тази заградена зона е за кучета. По-скоро за кучета. Така. Тук има и чешма зад това дърво. Има чешма, обаче не знам дали вече работи или не. Добре. Ето е зоната от по-близо. Ето. Там отгоре има едно кафене.
То по-скоро заведение. Ето го там. Дано го виждате. Така. Също и... Да, аз ви го казах заведението. И има и още по-нагоре, обаче това е последната част, пък и не е много интересна. Тук има и такова нещо като шкафче. Това пише на него къщичка за книги. Така. Не може, например, ако сте ходили или в някаква библиотека сте си взели книга, просто може да оставите тук, някой друг да я прочете или просто за да си я вземат. Така. Нека сега да скачим по-нагоре. Вярно е, харесвам списания. Не го съдете. Добре. Не знам какво е това нещо. Това е приятеля ми. Това беше приятеля ми Васил. Дори не знам какво е това нещо. Просто го взех. Така. Тихо. Ей, за това го обичам. Тихо. Така, тук се качваме най-отгоре, съжалявам, камерата малко падна. Охо, това калинка ли? Не. Риповица. Няма калинка, бе. Ето това е една отгоре. Тук има нещо като колони, това са колони. Обаче по-точно не знам за какво са. За кръста. Да, за кръста. Ето го кафенето. То по-скоро не е кафене, а заведение. Заведение. Да, преди тук имаше масички, ама сега е затворено. Да, до лятото. Да. Ето тук има едно тото зад него. Да. И аз днеска спечелих 100 000 лева от него. Да, бе. Ами да. Ето го тотото. Така. Спечелих 1 милиард. Тук има едно лева от него. Тихо. Така, тук това е нещо като лавка, обаче всъщност не е. Магазинче. Да, такова мини магазинче, дето може да си купите всичко. Горе-долу всичко, ама без такива прахове за пране, обувки и такива различни продукти за хигиена, само храна и вода може да си купите. Да, можете и билетче за то. Да, може да си купите лотарино билетче. Да. Следки и такива сладки. Да. Също е списания. Да, списания и вестници. Да. И така. А пък отзади има енергийни напитки. Да, ето. Тук има и енергийни напитки, бири и така. И шампанско. Тихо с това шампанско. Добре. Брат ми сега малко ще поснима как прави паркур. Не мога по храст. Много е яко. Малко да се отдалечим от тези. Искам да си поговорим малко. Какво искате? Повече да правим влогове или повече клипове на Clash of Clans и такива работи. Напишете в коментарите какво искате. Ще малко ще паркур, защото съм заребен. Да кажа. И тук мисля да го спра на пауза, защото да ми се оклатим много ужасно. Затова не мога да показвам. Не знам.